И тя остана без дъх. И аз останах без дъх. Знаете ли, че има хора, за които обикновените действия, като изкачване на стълби и вървене, изискват огромни усилия? Те са като мен, нея и вас. Готови ли сте да останем без дъх, за да ги подкрепим? Включете се в символичния поход на надеждата. За нас това ще бъде една много приятна разходка сред природата. А за тях ще е знак, че ни е грижа. Елате с нас!